إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الدين عند الله الإسلام. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. إخوة الكرام, започвам със словата на Омер радиаллаху та'аля анху. Омер радиаллаху та'аля анху е втория халифа след Расулуллах салаллаху та'аля алейхи ва саллям. Халифата, който разпространява исляма по цялото земно кълбо. Но един ден той се спира и казва думички, които се записват във всички ислямски книги. Казва: нахну каумун, ние мусулманите сме народ. А'аззана Аллаху бил ислам, Аллах азза ва джал не изкара от кълта и не въздигна в небесата горе със звездите заради исляма. Тоест, Омер радиаллаху та'аля анху казва: ние бяхме най-дивите хора на земята. Но след като се отзовахме на повика на Аллах и на Мухаммед салаллаху та'аля алейхи ва саллям, Аллах азза ва джал не издигна горе при звездите и казва: никой не може да ни свали отгоре, докато ние не се откажеме от исляма. Тоест, ако позабравиме исляма, ако се отдръпнеме от исляма лека по лека, Аллах азза ва джал пак не връща долу в кълта и никога няма да не дигне горе при звездите, докато ние не се върнеме пак в исляма. Може да попитате защо казвам тия неща. Всеки от вас нека да си направи един тест. Нека да иде в училището и да попита кой е Омер радиаллаху та'аля анху. Дори измежду твоите близки, братовчеди, роднини, иди и ги попитай кой е Омер радиаллаху та'аля анху. Доста от нас ще се зачудея и ще вдигне раменете, което означава, че не знам. Но ако излезете в училището и попитате кой е дядо Коледа, всички се усмихвая и са щастливи, че най-после ги е посетил. Субханаллах, измислен човек, който не съществува. Дори и мусулманите с такъв ищах го посрещая, все едно, че ще ги вкара в дженнет. Та се купуват подаръци, та се взимат елхички, та се разкрасява целият дом, все едно, че утре ще го вкарая този човек в дженнета. Имах един мой учител, доктор Енис. Той казваше така: чудно нещо е мусулманина. Не мога да го приема. Как може да вервая в човек, който е измислен и никога не е съществувал на дунята? И как може да се самозаблуждавая, да се готвя с месеци да го посрещнея, а той въобще не съществува? Казва: субханаллах, не мога да разбера мусулманите. Как може да разкрасявая къщите си със светлини, че очаквая новата година, а в същия момент с една година тия се приближавая към смъртта си? И вместо да плача я тия се радвая, че още една година са по-близко до мелайкето на смъртта. Така че искам да ви върна да чуеме кой е Омер радиаллаху та'аля анху. Слушали сме много неща. И когато слушаме случки за него,
по някой път си казваме, това не може да е обикновен човек. Мислиме се, че Омер радиаллаху та'ала анху е мелайке, но той е обикновен човек. И скоро прочетох една случка от неговия живот, която се случва, когато става халифа след смъртта на Расулуллах саллаллаху та'ала алейхи ва саллям. Когато слушаме случката, всеки от нас да се сложи на местото на Омер. На неговото место да знаеш, че си зависим и че всички мюсюлмани са зависими от теб и от теб зависи как исляма ще се развива занапред. Омер радиаллаху та'ала анху всеки ден от сабах до яция обикаля всички улици измежду мюсюлманите, да решава техните проблеми. И казва Омер радиаллаху та'ала анху, един ден съм седнал отвънка и гледам двама младежи се приближава към мен, като водея човек, който са го завързали. Към я Раби, да е куче отзад, не е куче. Да е животно, не е животно, човек е, за какво го кара я? Идва я при мен, дадоха ми селям и вика, саляму алейке я амир ал-му'минин. Той отговаря, алейкум салям. Вика, за какво водите този човек? Вика, я Омер, дошли сме да присъдиш измежду нас. Той човек, който сме го завързали отзад, уби нашия баща. Когато казвам тая случка, пак повтарям, искам да се сложите на местото на Омер радиаллаху та'ала анху. И дали ще отсъдите, както Аллах Та'ала иска в Коран Керим и както го е научил Расулуллах саллаллаху та'ала алейхи ва саллям, дали ще спазиме исляма. И ако той, който е убил бащата на тия младежи, ти е братовчет или е брат, дали ще осъдиш по същия начин? Някой път се случва, че той, който е убиеца, да ти е син. Дали ще присъдиш така, както Аллах Та'ала иска? Омер радиаллаху та'ала анху се обръща към завързания и казва, верно ли си убил баща им? Вика, я амир ал-му'минин. Когато казва тия думи, разбира, че и той е мюсюлманин. Наистина, вика, го убих. Извиках се отдалече и го предупредих да не влиза в нивата ми. Свирнах му с устата, не влиза и в моята нива с камилата му. Той си продължи и аз се наведох, взех един камък и го захвърлих, като не очаквах, че ще падне на главата му. И той падна и умре на место. И затова са ме завързали и сега ме водя при теб. Тия синове казва, я Омер, както отсъдиш, така ще постъпиме. Омер се обръща към убиеца и му казва, знаеш ли какво е наказанието ти? Той казва, я Омер, каквото и да присъдиш, да знаеш, че го приемам. Аллах азза ва джале наредил в Корана, който убие, трябва да бъде убит. И казва, ал-кисасу ал-и'дам. Трябва да те убием. Тогава този човек веднага дига главата. Ако сме ние на местото на Омер, първо ще го попитаме от кой род е. Може пък е роднина. Дали пък не е нещо близък на кмета. Може пък да е нещо на муфтията. И винаги започва да намираме турушвети пътища, от които, ако може да подкупиш адвоката и да се отсъди, да не плащаш нищо, това е най-хубавото. Както виждате, Омер нито един въпрос не му е задал. Нито от кой град е, дали има семейство, дали има родители, не. Щом си съгрешил спрямо Аллах азза ва джал, наказанието да те убия. Тогава той убиец се обръща към Омер радиаллаху та'ала анху и казва, я амир ал-му'минин, искам да ми дадеш един ден само. Не казва, не искам, не съм съгласен, ама аз не исках да го ударя с камъка. По погрешка, неумишлено убийство. Няма такива неща. Казва, я амир ал-му'минин, искам да ми дадеш един ден с нощта, да ида в пустинята и да си видя семейството за последно. И казва много хубави думи, които кара я Омер да плаче. И казва, фаваллахи, лейса лахум аилун илля Аллах сумма ане. Я амир